в Берн, радиото в Берн. Вие попадате в Берн и така разбирате, че там в радиото има предавания за различни европейски държави, не и за България, и решавате да направите това предаване. Да, точно така. И вече 24 години. Да. Много време е това. Голяма издръжливост на възрожденски начала почти, защото изцяло беше идеята моя, концепцията беше моя, финансирането е мое и продължавам, докато има интерес и докато аз имам интерес. Това е важно и вие да имате интерес, важно. Защото човек загуби ли тази тръпка, няма да стане лесно. Да. Няма да стане. А какъв интерес имат хората, които ви слушат? Какво искат да знаят? Българските слушатели. В началото концепцията беше да е на диалекта и на български, за да привлека по-голям интерес. Швейцарците се интересуваха от музиката и то от народната музика. Родопската Каба Гайди трябваше даже да им правя специални компактни дискове да записвам, защото много им харесваха песните. Но пък българската част казаха, че не иска толкова много народна музика да има в предаването. Моля за Бога. И аз се намалих. И сега е смесена, нали, модерна българска музика, рок и така нататък. Това, което слушателите ги интересуваше, събитията, които се засягат нас, българите в Швейцария. Първоначално се занимавах с политическата част. Бях включила предавания за България, политиката, но се отказах, понеже всеки може да прочете в интернета новините. Да, напълно излишно. И преминах повече, акцентирах на развлекателната. В Швейцария стават доста събития, особено в Женева и Цюрих. Винаги има изложби, панаири, базари, концерти, хората се срещат и аз предавам тия събития, кога, как, отразявам ги и също време, както вече споменахте, българска музика, рецепти, пътувания. Вие много отдавна живеете в тази много хубава държава. Много ми е интересно как се променя усещането за носталгия. Защото наричам го така не само носталгия. Защото едно време, когато света изглеждаше по-разделен, носталгията беше друго, защото няма да отидеш скоро да видиш близките си хора, бабината къща, двете лепи отпред. А пък сега сякаш носталгията се чувства по различен начин или се лъжа. Никога не съм напускала България. Не се лъжете изобщо. Това, нали, облаче ли бяло, мисля, че доста вятъра го издуха, според мене. Защото човек може винаги да се върне, има възможности да пътува, може да избира дали да остане в България, дали пак да отиде в тази държава. И мисля, че поостаряха тези схващания, че носталгията боли. Отнасяха се за невъзвръщенците, които имаха нещастието да избягат по свои причини или репресии политически. И за тях беше една трагедия. Тогава, нали, съгласна съм. Но сега, като те хване носталгията, взимаш първи самолет и се прибира. Точно така. Това допусках и аз. Да. Около 13 000 е българската общност в Швейцария. Официално, да. Какви хора работят там? Лекари, по-интелигентни или хора от обслужващата сфера? Това е заможните българи от край време, може 19 век, са изпращали там децата си в Женева и в Цюрих, главно Женева, да учат банкерство, медицина и право. Това е една стара традиция, която, разбира се, сега има заможни българи, които продължават да си го позволяват, могат да си го позволят. Българи, да, действително има доста лекари. В здравеопазването, медицински сестри, доста хора работят. Но не е само това. Музиканти има много. Ние сме прочути като музиканти и певци. Веселина Кацарова, една от големите